Те остават навеки безсмъртни в народната памет. Кирил и Методий, Климент Охридски, Наум Преславски, Евтимий Търновски, Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, доктор Петър Берон, Васил Априлов, Неофит Бозвели, Димитър и Константин Миладинови, Добри Чинтулов, Петко Рачев Славейков и още много други радетели на българското слово. Константин Кирил Философ и Методий. Останах в българската история като солунските братя Кирил и Методий, създатели на българската азбука, преводачи на много църковни книги, автори на други, написани за славяните, първи учители и разпространители на славянската азбука. Двамата са родени в Солун. Константин Кирил Философ завършва вестящо Махнаурската школа и става предводител в нея, докато обратно Методий 10 години е управител на славянско княжество. За нуждите на славянството те създават азбука, близка до техния изговор, с което поставят начало на просветата и културата на славянските народи. Тръгва да обучават ученици на славянско четмо и писмо и защитават достойно навсякъде своето свещено дело. Знайни и незнайни войни на водителския фронт, днес делата ви достойни, слави нашия народ, че студа си благороден, тихо, скромно, ден след ден, карате духа свободен да полита окрилен. Умовете и душите, знанието добре, без просветността рушите, че напредък няма с не. Пълен пътя тесне срещи, ала с неугасващ плам. Не унивайте, будете, днес поклон и слава вам. От един клас се вика, виж едничкото, виж другото. Каква голяма разлика. Слънцето е спряло поглед вам, народните будители. Горете с яркия си план и събуждайте с огън душите ни, че нощ дълбока е настъпила и тъмно е в нашите сърца. Разгорете пламъка в душите ни и ни дарете светлина. Учители, будители, бъдете с нас сега. Запалете в мрака огъня и ни дарете светлина. Че искриците на първото възраждане блеснаха в нашата страна, че нека с гордост казваме, че има българи в света и нека горе са главите ни, когато чуем българския химн и нека с вяра душите ни с огън пламен окрути. Вън е мрак, звезди потрепват мрака, а купчина тетрадки още чака. В очите от умора зачервени, надвесени над букви разкривени, оглеждат се душите детски чисти, излети върху черно-бели листи и пак с любов разгръщат две ръце, тетрадки не разтворено сърце. И сякаш между белите листа е сбрано всичко ценно на света. Душата преизпълнена следи, кое да е тека, думите реди и грешките внимателно поправя, но винаги на всеки подарява оценката по мъничко отгоре, с едно сърце за всеки отворено. А срещнете утре избрав нов, ще даваш пак от твоята любов. На павовци строшови главици и на девици стройни хубавици. Слава вам, борци велики, на славянското писмо. Вие очите ни разкрихте за наука и добро. Чудни Солун ви роди, вие бяхте две звезди, а над нашата страна бе безбродна тъмнина. Вие запалихте лъчи, вие ни дадохте очи, пратихте ни братски зов, пратихте ни благослов. Имената ви свещени, векове покриват в чест. Ние всичките славяни с песни ще ви славим днес. Един от най-славните ученици на братята Кирил и Методий, който е преводач и автор на едни от първите оригинални старобългарски творби, е Климент Охридски. След смъртта на двамата първоучители, Климент заедно с други ученици на славянските първоучители
Наум и Ангелари попада в България. Княз Борис I го изпраща с просветителска мисия в градовете Девол, Главиница и Охрид, където организира училища за начална грамотност и подготвя и първите свещенослужители за българските църкви. Климент Охридски обучава на 3000 ученици, преработва основно глаголицата, азбуката създадена от Кирил и Методий, която я прави по-разбираема, по-лесна и я нарича кирилица, в чест на своя първоучител Кирил Философ. Създава Охридската книжовна школа, която се превръща във важно културно средище в пределите на България. Той не давал сън на очите си, нито дрямка на клепачите си, но грижата за народа правил своя храна и удоволствие. Пасил и верен ученик на славянските първоучители е Наум. Той работи като учител в Плиска. Очиква своите съученици да превеждат и пишат книги на български език. Като сам той се занимава с това, защото знае, че няма по-голямо за човека от вълкожадното му съзнание. Хубаво говори Виден тя. български църковен и обществен деец, писател и преводач на литература на български език е патриарх Евтимий Търновски. През 14 век той създава Търновската книжовна школа, която е естествен наследник на Охридската и Преславската книжовна школа. Първото голямо дело на Търновската книжовна школа е налагането на писмена реформа в старобългарската литература. Патриарх Евтимий и учениците му разработват и установяват нови правописни и стилови критерии за цялата книжовна дейност. За него каза, че по-добро да остави, отколкото да замъкне Ще ми направят забележка, бе, хора. език с езика си път, Джанчи, който говори се получава напред, да не ми се карат нож. течна река, той напоява, че душите не сраят. Името на един славен българин е записано с златни букви в историята. Паисий Хилендарски, създателят на история славянобългарска. Учихме ли Един за нея? монах тъмен, непознат и бледен, Паисий от Хилендарски. лампа жмеща пишеше наведен. През 1762 година никому неизвестният монах от Хилендар, Изографския манастир, написва малката си книжка, която се състои от 82 страници малък формат, но в която се крият силният дух, националното самочувствие и вярата на пробуждащия се българин в света на знанието. Ето какво пише в неговата история. От целия славянски род най-славни били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са се кръстили. Най-много земя те завладели. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани и първите славянски светци просияли от българския род и език. Ти, българино, не се мами, знай своя род и език и учи се на своя език. Рони Врачански или поп Стойко Владиславов, родом от Котел, е първият българин, преписал Паисиевата история. В 1765 година Рони преписва светите думи на Хилендарица и разпространява, четейки словата му на български пророци, копачи и овчари. Като истински духовни властители с Рони и Паисий изтъкват пред читателите си, че най-ценното свидетелство за българската история и българското величие е ръкописното наследство, оцеляло от старата българска книга. Директора гледа, бе. Ила тука, бе. Само моя ила тука, бе. Необходимостта от образование и култура в епохата на българското възраждане са видели и причини други именити българи, Айде, то спак чието имена произнасяме с почет. да го мия, да го Неофит мия. Бозвели, Даганов, Васил Сел Априлов, Дагнево. доктор Петър Белон, Неофит Лилски. Ето какво мислят те за българското слово и за българската Как не знам да просвета. го тури негата. Неофит Бозвели. За да бъде щал човек със своите знания другите, трябва неговото посвещение да се извива чрез практиците на знанието. Затова е необходимо знанието на езици. Най-вече съвършеното знание на родното, защото всеки се ражда, за да бъде в полза на своето отечество. Виден борец за издигане на висотата на българското образование и култура е поетът-учител Добри Чинтов. Той създава съвременна система на преподаване в Сливенското училище, от която се възхищават френски и американски журналисти. Добри Чинтов е будител в истинския смисъл на думата. Той с
Той пише стихове, в които се говори не само за духовна, но и за истинска свобода. Чрез тях той се бори срещу робството и тъмнината, която се опитват да държат българите, турските поробители и гръцките свещеници. Айде да пеем.